Днес имаме извънреден епизод, който не беше сред плануваните, но си позволихме да го направим, защото нещата са важни. Информацията е важна и е по-добре да излиза на време, отколкото да следваме план, който така или иначе се променя. С нас е вашата любима доктор Караславова. Всички поздрави, които изпратите към нея, сега ще мога да ги предам лично, но днес сме се събрали, освен за хвали и благодарности, за нещо важно, което тя иска да сподели с нас относно квантовите лъчения, прехода, който настъпва и настъпи вече за човечеството и какво следва от тук за нас. Добре дошли в изследователи на реалността, макар и онлайн. Благодаря ви, че сте с нас, доктор Караславова. Благодаря и аз за възможността да споделя това, което искам с хората, защото смятам, че е много важно. Признателна съм за дадената възможност. За нас е удоволствие. Ами, вие сте си подготвили немалко неща. Няма какво да губим времето на хората. Те вече ви познават. Гледали са двата епизода, които направихме преди тази среща и можем да започнем с, според мен, най-важното, вашата молба за нашата среща. Какво толкова важно се случва, че така ни подтикнахте да направим извънредна среща, за да го споделим с хората? На 8 август има така наречен Лъвски портал, който се асоциира с редица и астрономически, и космически явления, които засягат, според мен, всеки един човек на Земята, както и цялата Земя. На този ден в определен час, който е средата на греенето на Слънцето през деня, а това е към 1:20 на обяд, се отваря в голяма степен Лъвския портал и преминава от централното Слънце на галактиката Сириус и нашето Слънце. И стига съответно до нас. Това, което искам да обясня на хората, е, че нашата Земя е електромагнитна създание, също като нас. И сега ще покажа няколко слайда, за да мога да обясня нагледно това, което имам предвид и смятам, че е много важно. Значи, това са магнитните полета на Земята, всички ги знаем, Северния и Южния полюс, екватора, магнитния пояс на Ван Ален, който се простира и се движи около екватора. Вижте електромагнитните лъчи или магнитното поле, което се образува от електромагнитното движение през Земята. Виждате ли, Да. космицата. Добре. Така, това е едното, което искам да ви покажа. Нагледна схема, малко по-схематично представено, тези електромагнитни полета, съответно отново поясът на Ван Ален, който минава през ядрото. И сега ви представям едно от най-старите изображения на магнитното поле около Земята. Изрично съм го свалила, защото е много интересно структурирано. Това е в Уикипедия, всеки може да го види. Публикувано е в научно списание. И вижте каква форма образува в северното полукълбо. Все едно Земята има корона отгоре. Съответно тук магнитният пояс през екватора и основата, все едно Земята е с някаква пола или дреха. Нали? Да. Всеки може да я види. Така, снимка на корица на списание, виждате го отдолу, съответно пак е научно списание. Това са нашите аурични обвивки, да го наречем, или Добре, това е. да. Да, вижте отгоре торсионните полета, които са с център към човешкия мозък, нали, после минават през тялото и излизат отдолу, отново като вихър.
Това са познати неща на хората, но в общата концепция е много важно да ги представя. Добре. Тук също е позната схема, почти всеки, който се интересува от езотерично знание, е виждал според мен тази схема, широко достъпна е. Тоест електромагнитното поле на сърцето е около 5000 пъти по-силно от мозъка. Идеята на тази схема е представена в момента, защото сега сме в зодия Лъв. Лъвския портал и зодията се асоциира с сърцето. Обърнете внимание само сърцето, всички знаем, че е наклонено и оста на сърцето е около 23-4-5 градуса спрямо централната ос на човека. Това ще кажа защо го казвам в момента. Позицията, момент само, торсионните полета, визуализиране през пирамидата, проекция на пирамидата, завихляне през върха и съответно предаване към земята. И сега позицията на човек, когато трябва да осъществи пряко съприкосновение с епифиза и с сърдечна чакра или сърцето, когато Слънцето е на 90 градуса над нас, точно по обяд. Реките на България, но момент само. Да. Това са с идея, че в целият ритуал, да го наречем, е добре един от компонентите, който присъства в него, да бъде вода. Тоест ще участва Слънцето, човека като транслатор и приемател и предавател съответно и някоя водна структура. Тоест може да бъде морето, може да бъдат реките, може да бъде и някое езеро. Няма значение, нали? Ще избере. Сега обръщаме към схемата. Слънцето изгрява тук, да приемем, че това е изток, това е юг, точно по обяд 1 часа и това е на залез. Слънцето изпраща лъчи към Земята, когато се намира точно по обяд в 13 часа, той перпендикулярно и прави перпендикулярен ъгъл с повърхността на Земята. Великият перпендикулярен 90 градусов ъгъл. Препратка давам, там където се създава живота, в жената, влагалище и матка са под 90 градуса. Тоест този ъгъл, знаем, на който има малко познание, че така. Електромагнитните лъчения, които идват в момента в 13 часа, правят торсионно завихрене, което нали, ще обясня, който знае, нали, няма нужда да чува, който не знае да го, нали, сега да го кажа. Торсионните полета, когато са позитивни, въртят надясно. Тогава човек е здрав, тогава се развива успешно, прогресира, а когато торсионните полета въртят наляво, тогава човек боледува и се чувства зле. Значи, ако човек по принцип е болен или някой орган, неговото поле започва да върти наляво. Така, тези лъчи идват отгоре, минават централно през човека. Човека е точно перпендикулярно позицията. Всеки един човек на Земята на 8 по обяд, съответно ще бъде в тази позиция, нали, перпендикулярно на Слънцето. Така, слънчевите лъчи минават през човека, когато той застане на юг, с лице към Слънцето, епифизата и сърцето, както на предпоследната картина, показах да бъдат обърнати така, че Слънцето да има пряко съприкосновение и с епифизата, и с сърце. Т.е. трябва да сме леко назад. Ръцете нагоре, защото енергията, която получаваме, не е само през епифиза и през сърце, може да я получаваме и през ръцете. През дланите. Те също са много силен енергоприемател и енергоизлъчвател. Идвайки тези лъчи отгоре, чрез торсионно десностранно завъртане,
на ниво средна част на тялото, през пъпа, продължават на Земята и започват да правят кръгови движения през екватора или този магнитен пояс на Ван Ален, който е. И се получава едно ускорение и захранване съответно на Земята чрез тези свръхвисоки честоти, които навлизат в Земята в този момент. Да. Смисъл на това нещо, на този целият процес е да се увеличи, понеже са много мощни и много високи частотни лъченията в този момент, да се улови този поток, за да може да се генерира в нас, съответно ние да го предадем и на Земята, и на останалите хора. Тази свръхсила, която се дава сега, е много лесен и елементарен начин човек да повиши особено финния енергопотенциал, защото Слънцето структурира всичко в нашето тяло и нас самите. Отново повтарям, позиция на юг, лице и сърце чрез наклон назад, за да има пряк достъп, от 13 до 13:30 минути, като ако краката не са в водна среда, тази енергия много по-добре ще се предаде или пък най-малко да сме боси, съответно на Земята и на всички около нас. Искам да се обърне внимание, че сърдечната ос сключва 23 градуса с тази линия, която в момента е перпендикулярна от Слънцето, а оста на въртение на Земята също е 23 градуса в този момент. Тоест има дублиране, нали, на тези две еднакви геометрични фигури. Добре. Това, което нали, допълнително към целият процес, добре е това се направи за 8 минути, заради 8-8-8, нали, великата осморка, и да се направи, много важно, поне 8 завъртания. Суфите правят завъртания, знаем. Завъртанията всъщност ще подпомогне процеса на увличане и синхронизиране с торсионното поле, което идва от Слънцето в този момент. Тоест, ние ще можем по този начин да направим едно пълно торсионно синхронизиране с, знаете, че торсионните полета предават информация. Да. Да, по-малко за миг, нали, смисъл, то много по-бързо, отколкото светлината. Отделно, нали, едновременно по 8 минути поне престой в този отрязък от време, ще позволи тази електромагнитна енергия в този момент, който е, нали, центъра на слънцестоянието за деня, да бъде абсорбирана от нас чрез епифиза и чрез сърце. И контакта с вода, съответно и през ръце, един вид ще да направи като едни прекрасни, как да кажа, антени, нали, и предавателя, предавателя. Това е, нали, което искам да го кажа и смятам, че е много ценно и може да бъде в безкрайно, как да кажа, безкрайна лесна помощ за хората, които искат да се синхронизират с тези честоти. Може би ще има хора, които ще направят завъртане наляво. Обикновено ляво торсионно поле имат хора, които са, да ги наречем наобщо негативни, но при тях ще започнат да вървят много бързи деструктивни процеси, което е, нали, много опасно. По-добре човек, ако не осмисля процедурата добре, да не я прави, отколкото да обърка завъртането. Казвам го, защото смятам, че може да е рисково и хората после да претърпят някакви негативи. Добре. До кога се отваря тази възможност? В смисъл, казвате, че се отваря портал, той до кога ще остане отворен? Той по принцип е отворен от 26-7 юли до 13 август. Като пика, нали, това време. От 13
до 13:30 на 8 август. Добре, добре. Но другите могат, нали, смисъл, който закъснее малко, просто с малко закъснение, може би няма да се включва в процеса толкова активно и мощно. Моята идея е на абсолютно всички хора да се помогне. Аз наделя хората по никакъв начин и съм казала, че са времена за зануляване, в които човек трябва да вземе решение какво да прави. Защо трябва да вземаме решение сега какво да правим? Защо се налага по този начин от всякъде? То не е само от това, което вие ни представяте. Ако човек малко така има по-отворено съзнание, ще види, че наоколо всичко едва ли не подсказва към това, че трябва да обърнем внимание на решенията, които взимаме като цяло. Защото решенията са най-важни, ама най-важни. Няма нищо друго толкова важно, колкото решение за нашия прогрес и за нашето развитие и за пътя, по който ще поемем. Всяко едно решение, което взимаме, особено ако е свързано с влияние върху другите хора, било в положителен аспект или в отрицателен аспект, носи много, много бързи последствия върху човек. Решава му съдбата генерално. Да. Може Да. 100 дни да вземаш прекрасни решения, да се развиваш духовно, да помагаш така нататък и в един момент да вземеш решение, което не е обмислено и може да носи много негативни последствия за много хора. Да. Едно, че или те връща назад в изходна позиция, като натрупване на позитивен енергопотенциал, например, отнемате все едно, че отнема от положителната енергия, или пък направо те праща в развитие в негативен аспект. Как се осъзнават? Да? Решенията, които вземаме, зависи нашето развитие. Без решение, ние де-факто не правим нищо. Всичко остава възможно във вероятности. Ти Няма се шанс. трамплина, вратата, пътя, който тръгваме да вървим. Вие споменахте това, което си говорихме в предните дни за този квантов скок, освен че в момента портала помага, но като цяло какво още трябва да знаят хората според вас, което не знаят за това, което предстои като нови вибрации, честоти, по-бърза адаптация, освен решенията? Тези свръхвисоки честоти, които с които се преструктурира цялата Вселена. Не сме само ние на Земята, не е само Слънчевата система, не е галактиката. Не оставят дори, как да кажа, в един аспект право на избор на хората, които не искат да се променят и да се трансформират. Настъпват процеси, при които не знам как да ще позвуча на хората, но души ще бъдат разградени. Тоест, какво ще се случи с тези хора, които не приемат, така меко казвам? Те няма да могат да се прераждат, например. Тук няма да бъдат, т.е. дори няма да могат да излизат, да ходят в други вселени. На други места, да го наречем. А в момента какво ще се случи с тях? Те ще осъзнаят ли това, че не са направили нужния избор? Или няма да го разберат? На много хора няма да им позволено да могат да осмислят нещата, защото нямат шанс. Толкова негативи може да са натрупали, нали, няма да са, ще има една малка част от тях, че няма да могат, ще им бъде трудно да осъзнаят. За да осъзнаеш, трябва да имаш възможност да направиш синтез и анализ. Тоест, да прецениш ситуацията, нали, да прецениш можеш ли негативите да ги обърнеш в позитиви и евентуално какви позитиви можеш да направиш, за да можеш да оцелееш. Аз смятам, че
Има една максима: най-трудно е себе си да промениш, и много хора може би, нали, ще зависи, тая Да, максима да, ще да. да. Аз как виждам за този тип хора, защото смятам, че всеки изпълнява някаква роля на тази земя, и ако приемем, че преражданията са истина, аз съм се виждала и като най-доброто същество, виждала съм се и като най-лошото същество. Но ми трябваше след доста години да ми покажат негативната ми страна, за да могат да не се шокирам и да я приема философски. И затова за мен няма лоши и добри хора. Има хора, които изпълняват определена роля в дадената ситуация. Защото в регресия ми беше обяснено това нещо, че дори тези, които идват да изпълнят нещо негативно, те пък много трудно горе, нали, когато душите се обучават и се инструктурират, много трудно го приемат това нещо, не искат да го приемат. Но такава е задачата, такава е повелята. Какво може да се направи? Значи, ако те успеят да осъзнаят, че няма да могат да оцелеят и ще бъдат квантово разпаднати, говоря, те ще бъдат разпаднати не на атоми, разбирате ли, душата им, на субатомни частици. Да. Няма да остане никаква вероятност да бъдат създадени отново този тип личности. За да избегнат такова нещо, могат да видят какво са правили, да осъзнаят тази свръхвисокочастотна ситуация, която с всеки изминал час, нали, миг, ще става тежка, нали, по-високочастотна. И виждаме вече нагледно, нали, шумова резонанс какво се прави, нали, какво става, така че поне това е доказателство, ако ни хващат другите финните изменения. Ти могат да осъзнаят какво са направили, и средствата, възможностите, всичките ресурси, интелектуален потенциал, дори, нали, човешки ресурси, финанси и така нататък, ако искат да ги впрегнат за добро. Значи, това трансформиране чрез решенията, този квантов скок в едната позиция и в другата позиция, също се прави не много сложно. Тоест, например, взаимодействието между два атома, нали, един като получи електрон, става отрицателен, другия става веднага положителен. Значи, това става, нали, решението, което вземаме, също за миг обръща човека като същност. Ние сме същности, които зависим само от решенията си. Така е. Така е. Аз напълно съм съгласен. Въпросът е следния. Тогава вие какво мислите? Ето, това е много интересно нещо, което хората сигурно искат да го задам като въпрос. Има хора, които не чуват. Има хора, които не приемат. Има хора, които твърдят, че чуват, твърдят, че разбират, но всъщност изкарват само тяхната гледна точка за правилна и не чуват нищо. Това ли са тези хора, които визирате вие? Казвам го по-така метафорично и заобиколено, но на практика има много такива хора, и това, което вие споменахте философски, осъзнато преди малко, че сте приели негативната си версия, макар и в регресия, при някои хора е в прогресия, при други е в сънища, при други е в ченелинг, няма значение от метода. При други просто се виждаме в огледалото и си признаваме, че понякога просто не се справяме добре. Това ли са първите стъпки? Говорим за този тип хора. Да не излезе, нали, че ние тук си изкарваме някакви супер разбиращи или успешно преминали. Просто искам да обърнем внимание на тази негативна страна, че е добре да намерим нашият начин, но да го направим, да го приемем, да го признаем, да продължим напред, знаейки за нея. Сега ще ви кажа нещо. Мислите са мисъл форма или електромагнитна материя. Мислите. И ако човек не успее да привлече такива мисли, защото ние сме един тип радия, нали,
Значи, той ако не може да анализира какво става и какво трябва да направи, значи този човек се изключва от информационния поток. Ама това според мен не е възможно. Как е възможно да се изключим от информационния поток изцяло около нас? Ние нямаше да съществуваме, ако се изключим. По-скоро Този, те се залъгват, този тип хора, че са а, с- изключени. Само секунда. Мисля, че са, да речем, примерно не милиарди, ами по-големи числа от милиарди, нали? Да, Всеки ум е настроен по определена частота, той може да улавя определен тип мисли. Както, да. например, на етапи на развитие на човечеството, двама-трима учени получават една и съща мисъл и развиват и откриват едни и същи неща. Така и една част от хората ще могат да уловят тези финните мисли, които да им помогнат да вървят напред. Друга част, ако не положат усилия да се, как да кажа, да се включат в този енергийно-информационен поток на този род висши мисли, няма да могат просто да ги Мгм. уловят. Да, А, сега разбрах, да. Имам лични примери на близки, които бяха като, как да кажа, то все едно, че е в затвор. Каквото да му говориш, не достига до него мисълта. Аз тогава осъзнах, съответно разболяха се, починаха много тежко. Аз лекувам случаи, на които почти са нелечими. Нали, както и да е. И тогава осъзнах, че всъщност не на всеки се дава, например, лечение, не на всеки се дава мъдрост, не на всеки се дава знание, осъзнаване, осмислене. Аз съм казвала, ние живеем успедно с няколко реалности около нас, паралелни реалности. И някои хора просто не могат да направят тази връзка с по-висши мисли. Мгм. Мгм. Може би трябва да се намери подход да им се помогне. Примерно, първо трябва да се очистят телата от много токсини, за да може да трептят на по-висока частота, нали, техните съставни елементи. И някой с много любов да им обясни това, което трябва, защото любовта е всесилна. Така е. Няма, нищо не може да я спре. Просто, според мен, лошите хора стават такива, защото нямат любов. Аз така се го обяснявам. В много голяма степен. Плюс, нали, задачата, която имат отгоре. Тази задача, сега, това е много важно. Ние все още живеем в един дуален свят на борба на доброто и на злото. Това е смисъла и начина, и на този етап единственият начин да се развиват и двете страни. Да има прогрес. Нали, добро или Да, лошо. Защото в концепцията не знаем кой, нали, в общ план, кой прави добро и кой прави зло. Но ще стигнем до едни високи нива и то съвсем скоро, в които няма да има дуалност. какво ще има? Само прогрес и развитие на тези, които успеят да се трансформират. Само добро и само прогрес. Такива времена никога не е имало, ама никога. Никога. Винаги се е давала възможност, който иска да се оттегли, да се оттегли. Сега не дават такава възможност, трябва само трансформация. Като малко на сила станаха нещата да се трансформират хората. На сила. Защото не се дава възможност лошите, ако искат да се оттеглят. Не им се дава такава възможност. Заключени са. Защото са Аха. заключили, те са заключили много дълго време Земята, енергоинформационно, и сега по същия начин, понеже са, нали, времена за зануляване, по същия начин, нали, се заключва Земята от към това, нали, те да могат да отидат другаде. И какво ще стане с тях? Разпадане. Разпадане. Да, Да. разбрах. Телата е най-малкият проблем. Да. Аз това питах. Какво освен... Как ще видим ние, освен физически проявено, тези промени, ако сме успешно трансформирани в
така да го наречем, по-високата вибрация на реалността, на другата реалност. Ще виждаме все повече и повече паранормални явления около нас. Ще ви дам един пример. Дайте пример. Връщаме се от почивка от Турция. Да? На 10 юли. И пътуваме Тази година ли? Тази година сега. Да, просто да ви кажа, нали, какво ще започне да се случва с хората, които Добре. трябват, нали, да дигат вибрации високо. И с мъжа ми се сменяме на бензиностанция на Брезово, ОМВ. Това е до Пловдив. Малко преди да направим отбивка вляво към Пловдив, към нашото село, където живеем. Ние сме съседи по села. Така. И мъжа ми изведнъж заспива. Каза, много ме се спи, взимай да караш. И аз, добре, вземам, нагласила съм GPS-а да отида до Пловдив, до стария ни апартамент, да видим си нами. Обаче това е час, 1:30 вечерта, е много късно. И едновременно той заспива, аз вземам телефона да наглася GPS-а не към Пловдив да ме кара, ами към селото ми. И поглеждам, телефона ми показва 31 минута. Точно, нали, до локацията. След това губя съзнание и свистявам, значи карам с 130 км в час. 1:30 вечерта, в неделя вечерта, движение от Турция, нали, като не знам какво. Аз съм родом от Свиленград. Пътуваме от Турция за морето, все по един същи път. Изведнъж се свистявам на някакво, на магистрала и виждам табели Съединение и Пазарджик. Да. И GPS ми показва да завърча обратно по магистрата, за да мога да се прибера към къщи. И аз изпадам в паника, защото аз се движа с тази скорост и изведнъж виждам, нали, GPS-а какво им показва, виждам табелите. Нали, ако само GPS-а регистрирам, ще кажа нещо объркал, нали, системата. Обаче виждам табелите. И започвам да бутам мъжа ми много силно. Ставай, нали, виж къде се намираме, къде се намираме в момента. И се оказа, че действително трябва да направим обратен завой и да се приберем през последната възможна отбивка, ние сме подминали, нали, от Пловдив, към селото. И после го измерихме и включително минахме пътя и видяхме, че това нещо се е случило преместването на 46 км. Като когато се свестих аз, пак бяха 31 минути до къщи. Значи, тоест, 46 км са 23 км. 23 число е свещено число, го знаем. И сърдечната ос, нали, и оста на земята и така нататък на 23 градуса. Значи, ние сме преместени без да се губи никакво време на 46 км. 23, така време, пространството е сгънато. Да. И след това ми се показа, че всъщност е имало на 2 отбивки за вкъщи много висок риск от ПТП. И всъщност са напреместили, за да предотвратят този риск. Това ще да питам. Да. Защо се е случило? На първите 2 отсечки има такъв висок риск. Да, и това е един прекрасен пример. Ние имаме, и аз имам много такива ситуации. Това е, според мен, при всеки ще се случи различно спрямо неговия живот, но такъв тип като принцип можем да очакваме така наречените аномалии, премествания време пространството, сгъване на пространството, светлини по въздуха, в небето, отиваме на място и... Дават се възможности на хората. Аз на семинара го разказах това нещо и в тази група за повишаване на енергопотенциала, която съм създала, искам просто хората да ги науча да имат способности много по-различно от мен, като знам аз как съм ги постигнала, но се дават решения, например, на проблеми и на задачи, без дори да помниш, че си ги решил тези трудности. Дават се възможности да влияеш от разстояние на хора. В смисъл
как да кажа, да помогнеш. Например, моя съпруг е тук, когато се изгубим в гора, аз мога да виждам през столетие и хилядолетие откъде са минавали хора по кой път, по коя пътека. А Мгм. когато той е безменна планина и се загуби, аз примерно му казвам, застани някъде и просто погледни какво виждаш около себе си. Той даже не искам нищо да ми каже какво вижда, аз мога да видя през него и да му кажа, той само трябва да гледа, просто да използва неговите очи и да му кажа, примерно, тръгни надясно, нали, хълма там надолу Да, и да, да. да. Това за мен всеки човек ще започне да има такива способности. Аз просто може би съм някакъв, как да кажа, малко по-изпреварил нещата и събитията. Да, аз благодаря, че това го споделяте. Около нас също има хора, които достигат до такъв тип възможности и други неща, разбира се. И по същия начин навсякъде се споделя едно и също нещо. Самия факт, може би, че си го говорим и хората, които го гледат, означава, че те са хванали тази пътека. Не знам, вие ще го кажете това, защото иначе нямаше, може би, да ни се случва. Но интересният момент, който... Те, Да, с нас и ще бъдат с нас. Те искат и върват по този път. Да, интересният момент, който аз забелязах от предните две ваши участия е, че хората, които наистина имат желание да се учат и да разбират, всъщност искаха да задам няколко други допълнителни въпроси, които съм запомнил от тогава, защото все пак, нали, първа среща, не се знае докъде ще отиде разговора, какво точно и как. Идеята ми е следната. Каква е в момента цялостната концепция за този преход? Казахме причини, казахме какво може да се направи, но защо това нещо се случва сега, освен за повишаване на вибрацията? Разбирате ли какъв ми е въпрос? Защо ни Питам от гледната точка на някой друг. Защо ми е на мен да го правя това? Защо ми е да го знам? Какво да направя аз тази информация, като я знам? Ами, дайте се награда на Земята за това, че изтърпява много негативи, да получи първоначалния замисъл, да се реализира първоначалния замисъл, с който беше създаден този живот. Защото този живот е генетичен експеримент. И създателите ни искаха да създадат рай. Обаче им беше открадната по много по-дълъг начин прогреса и развитието. И сега те успяха да издействат, да им се даде право да направят това, което са искали. Само, че дори те самите не знаеха как. И им се помогна чрез много висша намеса. Мгм. Тоест, а, изпълни са молбата на създателите ни. Да, да. Земята е изключително важно място. Не е случайно на Земята символа в космоса е кръст, защото ние сме едно общо цяло от 4 вселени. И на тази Земя, тя е като на кръстопът, или да го кажем, или като зародиш, се създават за 4 вселени същности. Да, зародиш може би е по-добре. Да, но те са 4 различни същности. Това е много абстрактно. Нали, Да. извинявам се на хората, че толкова абстрактно разсъждаваме и говорим. Да, не се притеснявайте, те са свикнали да мислят, надявам се. Добре, да се върнем на малко по-неабстрактното за хората, които имат желание. Как става според вас, какъв е начинът да приемем най-тъмната си негативна, лоша страна? Всеки има такава, освен да я открием, да кажем открили сме я вече, как я приемаме, как продължаваме напред?
Ами, ние всички сме създадени от част от нашата душа, е част от Бог, да го наречем, нали, едно цяло. Просто приемаме определена роля да играем в живота. М. Ние сме дошли с договори тук и всеки е сключил различен договор. Договор на ние да правят добро, на другите да правят лошо. Аз изрично казах, сега не искам да влизам в детайли, нали, аз как се видях, в регресии, това, което съм видяла, всичко съм проверила и в последствие аз нямам никакво време, наистина никакво време да чета езотерична литература, заради естеството на моята работа. Просто е, как да кажа, физическо време няма. И тези знания, които ги получавам сега и ги споделям, са един вид дадени знания по начина, по който получавам винаги информацията. Да, да. По Съвсем. естествения. По естествения начин. Да. Да. Гледах интервюто с Марина Джакоб. Марина Джакоби, да. Много, много подобни неща са се случили в моя живот, но аз забравям, просто аз ги махам като негативни. Аз също съм се губила на морето за много часове. Цялата полиция са били дигнати, родителите ми като 3-годишна не са могли да ме намерят и накрая, нали, са ме намерили абсолютно същата, абсолютно идентична ситуация. Но, нали, с тая разлика, примерно, че съм имала 40 дни кома като дете, нали. Да. При всеки вече спрямо неговата си договорка. Да. Мисълта е, че определени хора ги подготвят от малки. Нали, започват да ги... И то при мен, нали, много, много жестоко. Нечовешко. Аз това не знам някой да може да изтърпи, нали. Школата, през която съм прекарала. Не бързаме, така че ако нещо искате да зачерпнем като детайл или още да се допълни, сега е моя момента. Нещо, което бихте искали към днешна дата да споделите, насока, послание, нещо, което още искате да добавите. Ами, за мен няма лоши и добри хора. За мен има хора, които помагат за смисъла на живота, който е еволюция и прогрес, и той се реализира чрез противоборство. Искам да ви кажа, че всеки в момента душите на хората са пуснати в няколко тела едновременно. И в една от регресиите, аз когато бях при Бог и го помолих да спре лошите неща на земята, той ми каза, че това е смисъла на живота, не може да го спре на този етап. И когато отидах при него, бях светлина, минах през слънцето като тунел, станах цялата в една огромна светлина. Да. И той ми казва, не искаш да има нищо лошо? И казвам да. И той казва, ами погледни надолу какво имаш. И аз погледнах и отдолу имах една сив цвят. Значи на това, нали, това същество огромно с цветовете на дъгата и отдолу едно сиво. И той казва, това знаеш ли какво е? И аз го погледнах и викам, не. Той вика, ами ти ги направи. И аз му казвам, не съм ги направила. И го хванах това нещо, разкъсах от себе си и го запокитих към него, към светлината. Той на секунда и каза, при мен не може да дойде нищо лошо. При мен ще дойде всичко най-чисто. Всичко трябва да бъде абсолютно чисто. И аз казвам, добре, кога аз съм го направила това нещо? Той каза, когато спиш. Така че искам да кажа, няма добри и няма лоши. Има хора, които са дошли да свършат определена работа. Това е регресия. Нали, смисъл, това, което го даваме от регресия. Това може да се приеме, нали, вече отделен въпрос, но щом го споделям за себе си това нещо, това означава, че аз не мога да приема никой за лош. Ако трябва да кажа какво чувствам, всички ми са мили, много мили. Безкрайно мили. Искам да са щастливи.
Мисля, че това е най-добрият начин да... Трябва да а, се адаптират. Без адаптиране няма живот. В смисъл, т.е. всеки живот изисква първо адаптация. Без адаптиране не може да съществува. И затова трябва просто да мислят всички хора. Едните, нещо много важно. Ако един човек стои и мисли, че той е добър, обаче бездейства и не се развива, това също е негатив. Абсолютен негатив. Тоест, прогрес задължително и натрупване на този фин енергопотенциал задължително е свързан с движение и постоянни действия. Който лежи и спи и казва, нали, аз съм много добър, защото съм направил това. В момента, в който спре да прогресира, е тръгнал по обратния път. Има една такава при нас едно поверие, знаете, като направи един човек напълно една къща и почива. да. Защото смята, че си е изпълнил задължението. Защото той го мисли така. И затова винаги се оставя на нещо недовършено, за да знае човека, че има още работа и още работа и още работа. Вечният прогрес е безкрайен. Много ви благодаря от сърце. Мисля, че това е предното и сегашното послание, най-хубавото, с което може да завършим днес. Няма добри, няма лоши хора, има такива, които имат да свършат дадена задача и или в крайна сметка я правят, или стоят, бездействат и се остават с една къща. Така че, примерно. Нека само да добавя. На този етап е необходимо противоборството, като генератор за развитие. Да, Ще дойде етап съвсем скоро, до няколко години, в който няма вече да има нужда от противоборство. чакаме с нетърпение. Да. Поклони, благодаря и на вас, че гледахте и този епизод. Надяваме се да има повече яснота, да разширим начина на мислене, да приемаме все повече и повече нови концепции и гледни точки и да се адаптираме по пътя към нашето развитие. До скоро!